Как се нацепих така и свалих 5 кила само за 8 седмици, да започваме. Тук ме виждаш на баш първия ден, в който започнах режима, който си изготвих сам. Той се състоеше от тренировъчна програма в фитнес, както и хранителен режим. Понеже съм фитнес треньор, завършил НСА, имах привилегията хем да не плащам за програми, хем да знам, че всичко, което правя, ще е максимално ефективно и ще ми донесе резултати възможно най-бързо. Тук сме седмица след началото и вече започва да се виждат резултати, макар и малки. В началото реших и съответно си изготвих режима така, че да свалям грубо половин кило всяка седмица. И започнах първата точно по плана. Тук сме във втората седмица, вече по-сериозни промени започват да се забелязват, най-вече в корема. Трета и четвърта седмица, нищо фрапантно като промяна във визията, но продължавам да свалям с планираната скорост и най-важното, че се чувствам супер, въпреки че се храня 95% от времето по режим. Така, пета седмица, тук дойде Великден, съответно 2 дни бях абсолютно извън режима. Ядене, пиене, каквото можеш да си представиш, беше ми в устата. Тази снимка е направена веднага след края на празниците, нищо ужасно като промяна, но бях с 1-2 кила по-тежък. Въпреки това, веднага след като свършиха тези 2 дни, бях обратно на режима. Да, видях 1-2 кила нагоре на кантара, но бях сигурен, че по-голямата част е просто водна задръжка от всичко консумирано и че бързо ще се отърва от нея след като продължа режима. И точно това и стана. Тук сме 1-2 седмици след празниците и нямаше вече и помен нито от качените кила, нито от каквато и да е външна негативна промяна. Наистина, да видиш скок в килата е доста стряскащо в такива моменти и най-често бая време се задържа, което може да повлияе лошо на всеки човек, но аз бях спокоен и си пазех режима, понеже знаех, че всичко ще се оправи. Така, тук вече става интересно. Идваме на 8-та седмица след началото и на този етап сериозно започнах да обмислям дали да не спра режима поради няколко причини. Първо, още в началото бях решил да свалям най-много до 65 кила лично тегло, понеже знаех, че ще изглеждам предостатъчно добре на тези кила, както се и оказа. Второ, вече леко започваше да ме афектира глада. Сега нищо сериозно не е било, ял съм по 5-6 пъти на ден на този етап, но като цяло свалянето на мазнини в по-късните етапи неизбежно води до една или друга степен на глад. Не беше нищо особено, ако се готвих за състезание или нещо подобно, без проблем щях да издържа още няколко седмици, но понеже вече бях постигнал целта си хем като кила и по-важното визуално, реших в този момент да прекратя чистенето на 65 кила и половина лично тегло, около 4 кила и половина свалени от началото. И сега едно важно сравнение на деня, в който спрях чистенето и цял месец след това. Като виждаме почти идентична форма, имайки предвид, че вече не бях на режим. И това беше и реалната ми цел. Да бъда известно време много по-стриктен и сериозен, докато вече започна да изглеждам както искам, след което контролирано да му отпусна края, така че хем да продължавам да изглеждам добре, хем далеч да не се ограничавам вече толкова с храната, което е и идеалният вариант на свалянето на мазнини. Все пак никой не иска да е на режим цял живот. А ако искаш много повече подробности за това как съм го направил, както и да видиш начина, по който съм мислил по време на целия този процес, този хайлайт в инстаграма ми има поне 68 сторита, документиращи цялото нещо. Айде!